Имало ли проблеми с организирането на тази част? Не, четох по вестниците такива неща, много така. Това ли е организатора и който са? Естествено. А не разказва ли тези оплаквания, които има? Значи, ако има такива оплаквания, нямаше да бъдем на тази подготовка. И тогава как? Изписа. Последно време така по вестниците излизат доста така интересни информации за ЦСКА и много така, по някой път много се смея. Господин Костадинов, ще дойдат ли футболисти от чужбина в ЦСКА и запознат ли е треньора с тези футболисти? Значи, вероятно е, има голяма вероятност да дойдат един-двама футболисти да се присъединят към нашия отбор. Естествено, че треньора знае тези неща. И ако той прецени, че тези футболисти са нужни на отбора, ще бъдат привлечени. Тоест те идват на проби, така ли? Проби. Просто има материали, които се гледат, информираме се по всякакви начин, да. Кога очаквате да дойде първи от тях, да кажем? Кога очакваме? В близките дни, ако има такава вероятност, ще бъде в близките дни. Имате ли интерес към чилийския футболист, с когото се спекулира от вчера? Правилно казахте, спекулации, имаме интерес към така, наблюдаваме доста футболисти и като прецени спортно-техническото ръководство, ще бъде, ако има нужда, ще бъде привлечен някой от тях. Маркиньос ще остане в ЦСКА, имаш информация, че от китайски клуб го желаят много. Значи има запитване за Маркиньос, но на този етап той е футболист на ЦСКА. Задълженията има ли някакво изясняване? Дължите, не дължите, колко на спортното министерство, на останалите? Мисля, че има задължения, които се погасяват, така че това е радващо. Къде ще играете ЦСКА през пролетта? Доколкото така обяви ръководството на клуба на стадион Народна армия. Смятате ли, че ремонтът ще приключи, защото и времето не е благосклонно към вас явно? Не мисля, че трябва да се направи чак такъв грандиозен ремонт. Има така напредък в това отношение, това е радващо. Също така комисиите, които минаха и които одобряват един такъв обект, ни казаха какво трябва да направим и мисля, че не е проблем това да бъде направено. Какво трябва да направите? Съблекалните, седалките, терен? Има така. Трябва да се направят някои неща, които, за да се преведе стадиона по изискванията на лицензионната комисия. Да се върнем към футболистите, които искат ЦСКА. Тези тримата, за които стана въпрос по медиите най-вече. Бразилеца и двамата испанци. Да кажа, интересуват ли се? ЦСКА интересува ли се от тези футболисти наистина? Ако има такова... Ако наистина ЦСКА се интересува тези футболисти, ще получите нещо официално. На този етап, казвам се, наистина има някакъв интерес, но не е чак такъв, че да бъдат обявени като много привлечени футболисти в ЦСКА.